Не чакаме никой, нали? 12 и нещо е. 12 часа обявена пресконференцията. Здравейте! Благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Темата на днешната пресконференция в... няма да са изборите, защото в този изборен процес това е основната тема. Темата е позицията на политическа партия ГЕРБ Благоевград относно поемането на задължение от общината в размер на близо 15 милиона. Искаме ясно и категорично пред обществеността, пред гражданите, пред вас, медиите, защото смятаме, че не се дава гласност достатъчна и прозрачност, ясно да заявиме защо няма да подкрепиме това предложение. С аргументи, с мотиви, не просто защото сме е предложено от някой и сме против, по презумпция. Преди доста време и с председателя на общински съвет, и с кмета направих среща и много ясно заявих, че политическа партия ГЕРБ, всички ние, като граждани на Благоевград, ще подкрепяме всяко конструктивно, добро решение за Благоевград. Няма да сме просто една опозиция против. Всичко, което спомага за развитието на града, ще бъде подкрепено. В случая обаче, за съжаление, не е така. Няма как да подкрепиме предложение за поемането на такава тежест. Политика, нали, да покриваме един заем с друг заем и да се препъря, да се абдикира от отговорност, защото смятам, че отговорност на ръководството на общината е да не задлъжнява гражданите, да не прехвърля тежестите върху гражданите. В случая е точно обратното. Да търсим едно комфортно спокойствие за сметка на това тези след нас да плащат дълговете. Ще се спрем и на аргументите на администрацията. Аз казвам категорично, заема е ненавременен, ненужен. Аргументите не са обосновани, малко са подвеждащи, на места, да не кажа по-тежка дума, несериозни, но с цел да сме стиковани, пресконференцията ще протече последния начин. Ще дам думата на Краси Роячки и Кирчо Илиев. Познавате ги, дългогодишни съветници в Общински съвет, да направят кратък коментар и след това ще направя едно обобщение и, разбира се, ако имате въпроси, ще отговорим на всички ваши въпроси. Господин Врачка, заповядайте. Мерси. Ще се спра само набързо на някои акценти, които казах и на когато беше общественото обсъждане. За съжаление, не бяхме чути. Значи всички знаем, че още с влизането на мандата на това управление бяха увеличени данъците, което значи увеличение на приходите. През настоящата година се увеличиха делегираните бюджети на детските градини и културните институции, което значи, че тежестта на общината, финансовата тежест на общината намалява. Парите от анаеробната инсталация, които трябва да бъдат върнати в хазната на общината, знаете, че са над 10 милиона, тук зависи много как общинската администрация ще си свърши нейните задължения. Всички знаем, че предстои голямо увеличение на такса смет. Това, което беше един от аргументите на администрацията, че не достигат пари. Това са много сериозни средства, които отново ще постъпят. Имало дупки. Добре, изтеглихме 5 милиона от държавата в началото на годината, покрихме дупките. В интерес на истината, тук мисля, че и други колеги от общинския съвет, настоящ общински съветници, се изказаха, че и това е видно от документите, които излезоха, че в хазната на общината има, в сравнение с последните няколко години, значителна сума пари, което значи, че общината не е без пари. Мога да повторя, че господин Кабитов, че абсолютно никаква неотложност и никаква нужда не намираме в момента от тегляне на този дълг. Аз мога да направя много малко изчисление. Кметската администрация казва, че дълга на общината пада. Как пада той?
Не знам дали хората във брат разбраха. В момента, през последните 4 години, поредица от кметове рефинансираха и увеличаваха дълга на общината, всички кметове. След господин Капитов рефинансираха и увеличаваха един дълг, на който вноската му е 180 000 лева. Приблизително говоря, нека да не е с точни цифри, на месец. Този дълг другия месец свършва. Сега кмета и неговата администрация искат да изтеглят един дълг, който е 10 000 лева по-малък и опитват да заблудат обществеността, че реално парите намаляват. Но де-факто, ако в момента кмета и неговата администрация не изтеглят кредит, общината всеки месец ще дава 180 000 лева по-малко, защото вече няма да има този кредит, няма да съществува. Близо 180 000 лева на месец, по 12 месеца са над 2 милиона на година, ако ние в момента не изтеглим кредита, ще остават в казна. Само за неговия мандат, за този мандат 4 години, близо 8 милиона лева, няма да внесем по банки, ако не изтеглиме кредита в момента. И много интересно, аз следи комисиите в Общински съвет, през които мина кредита, в нито една комисия нямаше дебат. В нито една комисия нямаше дебат. Как се обяснявате това? Все едно взимаме някакво решение, което е посредствено или незначително за общината. Не говорим за 15 години задлъжняване на Благоевградчани. Това си го обяснявам с решен матч. Явно съветниците и голяма част от групата, която е решила, че няма нужда от дебати, че това не е съществен спор. И ваши ли съветници от ГЕРБ? Аз предлагам, дайте да... Ами да, защото... Да направим една експозиция. Да, защото ги виждаме тук, в крайна краища, дали и те подкрепят това, което казват от името на ГЕРБ. Защото няма дебати от вашите съветници на ГЕРБ. Нямаше почти никакви дебати по комисията, това мога да кажа. Когато ние бяхме съветници, мисля, че се дебатираше за доста по-малки проблеми. Друга сметка, която направих, много интересна е, че можем да разделиме кредита, но Благоевградчани трябва да знаят какво ще струва на всеки този кредит. 20 000 семейства, наложете ги тези 20 милиона за задлъжнялост на тази администрация, плюс таксите и разходите по управление на кредити, това ще струва на всеко семейство над между 1500 лева, 1000-1500 лева на всеко семейство в Благоевград. Елементарно изчисление. Но мисля, че тук най-важното това, което трябва да обърнем внимание, ако не изтеглим кредит, колко общината ще спести. Или 8 милиона близо по-малко за този мандат. Благодаря ви, това е от мен. Здравейте от мен. Допълвам, че след това ще се пристъпи към фазата с въпросите, да направя своето изложение, своето виждане за това как се формира и как предстои да бъде взет този дългосрочен дълг за нашата община. През годините, разбира се, общината наистина е взимала кредити, но винаги има добра финансова стабилност и добра финансова възможност. Нещо, което така се формира въз основа на една добра основа, която беше дадена само до преди 4-5 години. Сега общината отново продължава да бъде финансово стабилна, но ние практически не знаем до кога ще бъде това така. Нашето основно опасение е, че взимането на нови кредити и трупането на дълг върху дълг и прекредитирането, постоянното прекредитиране, всъщност няма да доведе до нищо добро за нашата община в близките години. Разбираме така идеята, че нещо трябва да се направи, че нещо трябва да се случва, но то може да се случи и без външен финансов инструмент. Тъй като всички процедури, които бяха водени, включително общественото обсъждане, видяхте колко вяло мина. Фактически нямаше нито един аргумент. Видяхте и виждате, че в комисиите никой под никаква форма не коментира. Половината от комисиите обаче не са приели предложението, не е аргументирано, доколкото разбираме, членовете им са подложени на страхотен натиск в последната седмица. Един по един. Всеки един човек, който изказва аргументи, всеки казва своето опасение. Ние сме далеко от мисълта, че общинските съветници не са загрижени. Загрижени са, но в момента се чудим дали личния интерес ще наведе на обществения или не.
това, което виждаме. Какъв ли, че ще търсим на някои съветници? Какъв ли? Ама кой ще ги натиска? Ама вашите хора, кой ще ги натиска? Нашите хора. Вие имате претенции да сте голяма партия, която се готви да управлява. Натискат ти съветниците, ама моля ви се, това е нецелено. Но и на другите групи по същия начин. По същия начин. Ние имаме индикация, че са привиквани вече съветници. Привиквани са и те трябва да защитават своята позиция на общественици, но когато ги привикват в лични качества, а не се говори с групите. В това е основният проблем. Че не се говори с групите, няма един вид диалог и комуникация. А напротив, всички оставаме с усещането, че се върши нещо задкулисно. Всички оставаме с усещането, че наистина този кредит е ненужен и нещо в дългосрочна перспектива, която най-вероятно ще го научим в близките 6 или 7 месеца, и ще се наложи същите тези общински съветници, които сега взимат решението да се отпуснат този така кредитен, тази кредитна възможност, да бъдат привиквани отново, за да им се каже, че всъщност приоритетите след 6 месеца ще бъдат сменени и средствата няма да отидат там, за което са, и ще се наложи отново да прегласуват това решение, тези 14 милиона да отидат некъдето трябва. Ние считаме, че в момента бюджета на общината е стабилен. Считаме, че общината може сама, без външно кредитиране, да се справи с належащите разходи, включително и че с едно добро управление, защото тук говорим за добър менеджмент на финансовите средства, за нищо друго. Че с едно добро управление на тези финансови средства ще може да се постигнат целите на общината, без да влизаме в една задлъжнялост, която най-вероятно около септември месец ще се наложи ние да дадем и нашите съветници, разбира се, в общински съвет, да дадат съгласие тези средства да бъдат насочени към друго място. Изпускаме техническите проблеми, които съществуват. Изпускаме това, че администрацията и большинството от общинските съветници под едно или друго давление, защото виждаме как се формират мнозинства в момента и как се прегрупират вътре нещата. Виждаме го. Ние сме били достатъчно дълъг период от време, част от активния обществен живот на тази община. Виждаме какво се случва. Нека да знаят и председателят, и кмета, че ние наблюдаваме какво се случва в тази община и в никакъв случай няма да седим безучастни и да гледаме просто като свидетели. Ще имаме позиция по всички въпроси. Това, което считаме, че ще се направи, че в близките месеци тези средства ще бъдат пренасочени към други неща, които към момента не ни се казва. Ползва се нуждата, нали, прикритата нужда и необходимост да се прикрият едни и да се пътят едни стари задължения, но в същото време, гледайки напред в бъдещето, виждаме, че те не са това, което е реално и което трябва да се търси. Това, което и колегата Руячки спомена. Поради промени в законодателството ще се наложи повишаване на такса смет за нашата община. И в момента около 3 милиона и половина, поправете ме ако греша, се пренасочат от средствата, които се събират от данъци за покриване, нали, дотираме, така да се каже, сметосъбирането и озеленяването. Тези средства след това ще останат свободни. Плюс средствата, за които колегата Роячки спомена, на годишна база, плюс всичките тези разходи, които ще ни бъдат верифицирани, надяваме се в пълния размер и ще ни бъдат покрити. Ние считаме, че общината има достатъчно добра финансова стабилност, за да се справи със своите предизвикателства, да направи това, което е необходимо, за да облагороди нашата градска среда, и няма нужда от едни такива допълнителни разходи, които постоянно да се формират, и едни непредвидени, които никого ще не знае, че ще възникнат, но в крайна сметка възникват и това променя дневния ред на нашето общество. Не знам дали си давате сметка, че това, което в момента говорите, е изключително скандалното отношение на вашата група общински съветници. Вие публично признавате, че не мога ги контролирате, че те имат лични интереси, привикват се, знаем примерно къде или не знаем, се от нашите, привикват се, натискат се по лични причини, което мисля, значи, че тези хора са зависими. Да, мисля, че това звучи от вашата уста. Ще дам отговор на това, което вие задавате като въпрос. Много набързичко, защо не е необходим? Погледнете сметките на общината, има достатъчно средства. Върнете в началото на мандата, имаше искане да се вземе и се взе около 6 милиона кредит. Това беше пак с подобни мотиви за отклонени целеви средства. Говорим за свлачището, говорим за улица Промишлена. В момента тези мотиви също
фигурират, на практика се получава дублиране. Аз мога тук много да говоря за отклоняването на целевите средства. Не съм защитник на подобна политика, но средствата ги има. Разплатени са други дейности на общината, които така или иначе общината трябва да разплати. Това е съвсем друг въпрос. Говоря за основния мотив, аргумент за неотложност. Бяха неотложни тези 6 милиона. Добре, взеха се. Сега в момента говорим, че видите ли, тъй като може да се наложи Министерство на финансите централно да изиска тези средства, целевите, ние трябва да вземем въпросния кредит. Това е част от тези 5 милиона. Е, добре. В разговорите питам, какво е толкова неотложно? Имате ли в момента искане от правителството, най-образно казано, да се възстановят тези средства? Е, ни нямаме. Добре. След като нямате, защо има неотложност? Значи ние сме имали подобни примери. То не, това е практика. Ако в един момент, нали, аргументи от типа, ами видите ли, след 9 юни не се знае какво ще е правителството и ние може да бъдем подложени на натиск, това е несериозно. Има си ред, по който се случват нещата. Нека си изискат тия средства, да видим какво ще се изиска. Има възможност за разсрочване и тогава в един момент излизаш и търсиш конкретната сума. Вие направихте ли си труда да погледнете за какво се изискват тези 14 милиона, за какво се търси кредит? За съфинансиране в огромната си част на детските градини. И аз питам следното. Какво ще се съфинансираш, като по програмата на АМОН тези проекти се финансират на 100%? На 100. Ние търсиме в момента кредит на една заповед от министъра. Никъде в тези документи, които са в Общински съвет, аз не можах да намеря договор, споразумение. Няма. Има една заповед на министъра, която казва 7 милиона и след това още 5 милиона се търсят допълнително. Ами добре, дори да приемем, че е така. Търси се кредит на база прогнозна стойност. Какво пречи? Да се направят обществените поръчки. Да се види точно хипотеза. Говорим за 12 милиона. Представете си, че 20% 10 фирми се явяват и 20% спада прогнозната стойност. Колко пари са това? 2 милиона и половина. Какво изисква тази бързина? Значи аргументите, мотивите се крият някъде на друго място. Не може това да е основната причина. Говорим за резерви. 10 милиона. 10 милиона в момента има, които стоят като верификация. Предстои верификация на анаеробната инсталация. Тези пари влизат в бюджета на общината. Казват да, ама може да имаме санкции. Може и да имаме, може и да нямаме. За какво говоря? В момента кредита се взима на някаква хипотеза. Много по-отговорно е да се види точните суми и тогава, когато е необходимо, общински съвет, влизаш в общински съвет, правиш предложение и няма как да не бъде прието това предложение. Ако е? Ако, пак в хипотеза, всичките тези детски градини, които са с споразумения, даже няма и споразумения, ами ако отпаднат по една или друга причина, какво правим с кредита? През цялото време какво казвам? Защо няма необходимост в момента да се прави? Не на последно място, всичките тези проекти започват реално изпълнение 25-та година. Значи ти ги правиш 25-та, 26-та година. Ами изчакай. Виж точно какво е необходимо. И тогава търси необходимите средства. И някакси се замите една друга възможност, която не обръщате. Явно не сте и хората не са обърнали внимание и не знаят. 3 милиона имаше санкция по анаеробната инсталация. Да не се връщам назад какви са причините. Знаете, че има възможност 80% от санкцията да се, образно казано, опрости Министерство на... Това е правило, което откакто съществуват програмите, го има. Избираш една санкция еднократно, общината има право
да го поиска, на 3 милиона това са 2 милиона и половина. Сега варианти са два. Или не са търсени и пропуснат срока, или просто е търсено за нещо по-малко и не е направено правилния избор, коя санкция да предпочетеш да ти се възстанови. 2 милиона и половина. За съфинансирането пак се връщам. Огромната част от тези пари се търсят за съфинансиране, което не е необходимо. Има план по тези програми. Обикновено плана е следния. 20% имаш авансово, 35% след това на един етап, 35% на втори и последните 10% са след акт 16. А тук парите се търсят един вид напред. А защо? Каква е идеята? Предположение. Казахте, че на есен горе-долу ще стане ясно. Идеята, на сигурно сте чули нещо такова. Вижте, аз и в разговорите, които водех, между другото гледах обсъждането в комисиите, това, което се излъчваше, и направи следното впечатление. И заместник кмета по финанси и господин Бакушев така изтъкнаха, че като основен аргумент искаме спокойствие. Сега, за да следим с спокойствие и комфорт на администрацията, ние прехвърляме ангажиментите и задълженията на гражданите и на тези след нас, защото е много интересен структурата и начина на погасяване на кредита. Не знам дали обърнахте внимание. Има една година гратисен период, след това се ползват средствата само тези, които бъдат използвани на принципа на овърдрафта и след това се изплаща 15 години. Хайде да погледнем по друг начин. 24-та година в момента минава решението, избира се банката, това нещо означава, че годината отива към края. 25-та, 26-та, това дето ви казах, че се изпълняват проектите. 27-ма плащаш към края и оставяш другите да се оправят. Извън всичко. Дайте да видим доколко са целесообразни тези проекти, които се коментират. Значи този заем частично с 3-4 милиона можеше да се реализира индустриалната зона. Всички казваме, че има проблем в Благоевград с икономиката. В смисъл, трябва да се търсят и да се финансират проекти, които реализират добавена стойност, които имат полза пряка и икономическа. Не сме против финансирането по този начин, но така просто да се вземат едни пари за спокойствие, при положение, че нищо не ти е сигурно, няма как да го подкрепим и тук ще излезе извън конкретиката това, което питахте. Нека се върнем малко като хронология назад във времето. Господин кмета Бекушев дойде яхнал точно тази вълна. Ако се спомняте, Стоянов търсеше един заем за проект, който лично и аз не подкрепям, но тогава анонса беше, че няма да се теглят кредити по този начин. Анонса беше, че ще има прозрачност, ще има обществени обсъждания, ще има референдум, даже такъв имаше един неуспешен. И всичко това в момента, в който стъпнем на една позиция, го забравяме и почваме да правиме точно обратното. И аз вече почвам да се притеснявам, а така и благоевградчани смятам, че трябва много сериозно да се замислят. Защото първи, втори, трети, говори се едно по време на изборите, след това се прави точно обратното. Ами явно не са виновни тези, които говорят. Явно това е успешният модел, но той доказано не води към успех за града. Това ми е молбата. Към общинските съветници. Няма как да не засегна темата. Вижте, с годините разбрах, че в политиката и поведението на общинските съветници в Благоевград, как да кажа, алогично. Какво имам предвид? На преден план излизат интересите и след това интересите на гражданите. В този ред на мисли
позицията на политическата партия и на огромната, не на огромната, на хората, които не подкрепят, е тази, която ние изразяваме. Това дали ще има наши съветници, които ще гласуват по друг начин, е вече по това, кое е приоритет. За съжаление, аз от сега казвам, че кредита ще бъде прият категорично, но ми се иска всичките тези съветници, които го подкрепят, хората и вие да ги попитате с какви аргументи са го подкрепили. И тук ще направя и още едно така отклонение. Към всички благоевградчани, по-точно към тези, които взимаха едни 100 лева за да избират общински съветници, еми няма как да имате претенции. Защото мисленето е следното. Ние сме си платили, нямаме ангажименти. Така че следващия път, като се отиде там дурните да се гласува, много съзнателно и отговорно да се взимат решения, защото, както каза и Краси Ровячки, еми току-що всеки от нас, всеки едно семейство по 1500-2000 лева си плати, дето се казва, за своите грешки. Доизвади 100 лева, 1000 лева. Молбата ми е и към ръководството на общината. Имате време, примислете позицията. Ние като ГЕРБ в един следващ период, ако направите наистина разумно искане, разумни предложения, конструктивни, на база ясни условия, ние ще подкрепиме всяко едно предложение на общината, което е в полза на града. Ако имате въпроси, на разположение сме. Извън тази тема, защото така и така сте тук да попитате.